Намираме се в плаза купоната на 6. Аз дори не мога да си чуя мислите, но по-важното нещо, което днес ме интересува, колко алкохол ни трябва, за да бъде такова грандиозно парти, или тук в плаза има само трезвеници. Колко алкохол трябва да се изпие в една дискотека? Около литър. На човек ли бе? Да, на човек. На персона. Поне 4 големи. Откъде вадиш тия пари бе? Колкото може повече. Ако съм трезен и път до месеца, корбан да го. Колко алкохол ще изпиеш тази вечер? На втора бутилка сме. Как го понасяш бе? Тренинг. Може би около 5 уискита. 5? Колкото има. В момента съм горе-долу на бутилка шампанско. Бутилка? Сам! Не те ли е срам да ходиш на дискотека да си на работа? Той този живот трябва и да се живее. Моя глас е аут. Светло, аре с тия свири, че ми падна гласа. Колко алкохол се пие в дискотека вечерите? Много. Много? Много. Колко можеш да понесеш ти? Още 1 кило. 1 кило? Горе-долу. Колко го почерпи? Абе, ти ще получиш цироза, бе. Аз вече свикнах, всеки ден плаза, свикнах. Трениран съм на мускулна маса и на алкохолна маса. На едно излизане по 2-3 бутилки не мърда. Ама вода ли? Уиски. Ти ще фанеш цироза. Няма проблем, аз съм трениран. Ти ли? Те всички са тренирани. Колко ще изпиеш ти? Поне една бутилка. Сама? Да. Лично аз искам литър и половина. Литър вода, нали? Не, водка. Ама за какво говориме? За уиски или за Бейлис? Уиски, водка. Колко ще изпиеш тази вечер? 3. Бутилки, малки, големи. Малки какво? Уиски. Уискита. Само уиски. Ти ще фанеш цироза, бе? Не, това е нормално. Нормално. Няма. Ти си тренирана ли? Абсолютно. Тази вечер бих изпил толкова, колкото да ми е яко и моят канал да ми е рай. А ти си е бати пича. Защо? Защото между другото цялото ти това, което правиш е уникално нашето, защото всички изкарват това, което са, а ти си е бати играч. Не съм дошла да пия вода. Не си душа. Във водата има микроби по принцип. Да живея в мухола.